Здравейте хора, добре дошли в това видео. Днес ще направим билд на една нова яка машина. Днес при мен е Рошев, който сглобява конфигурация, обзето това прави. Точно така. Ще дам долу линк към канала му и към стримовете да гледаш, защото си супер чил и можете просто слушате музиката и да гледате как сглобява конфигурация. Нова яко. Да, но не занимавам хората с лична информация. Добре. Но днес ще сглобим една нова яка машина с 1070 на MSI, за 270 дъно на Asus, и това може би ви кара да си мислите, че имаме i7-ца, и да, имаме i7-ца, 7700K, 16 гига RAM. Първоначално ще сложим едно SSD, което е 128 гигабайта, обаче си казахме, ние сме супер пичовете, брат. Значи тази конфигурация за един мой приятел. И си казвам, брат, ние поне сме супер пичове, няма слагаме скапано SSD за там, нали, 128 гигабайта. Ние ще сложим NVMe 256 гигабайта for free, защото сме супер яките пичове. Аз понеже гледах един твой клип, не знам ти, обяснил ли си на хората, че NVMe всъщност е почти 5 пъти по-бързо от стандартното 2,5. Да, това е един наш колега наскоро даже го изчисли. Точно така, да. 5 пъти по-бързо е това, конкретно това е NVMe от обикновените стандартни SATA SSD, така че наистина това е много по-голяма скорост и повече пространство. Супер якото. И кутията ни, която ще използваме, е на Thermaltake. Ще използваме тази кутия на Thermaltake Versa C22, която е една бюджетна кутия, ако искате стъклен панел, ако искате да ви свети и всякакви такива неща. И също така, ако искате водно охлаждане, защото и това също не сме забравили в видеото, ще сложим едно водно охлаждане, което е Maelstrom 240T, което също е доста бюджетно водно охлаждане. На много хубаво. На много хубаво, да. Карали сме в тази конфигурация повече инвестиция в процесора, в видеокартата, в по-важните неща реално. И другите неща също не са зле, но са така по-бюджетни. Дъното също между другото не е от най-скъпите 270 дана, обаче всъщност има доста функции. Предполагам, че пича, за който го сглобяваме, няма да се оплаква, че не му стигат SATA портове, PCI портове, всякакви такива глупости. Аз като фен на Asus, между другото, смятам, че дъното е много, много, много добре и е по-добре, отколкото си вземете, примерно, ASRock дъно, което е, нали, доста по-ефтино. Но за сметка на това, при Asus поне получавате някакво малко поне от марката някакво качество. Първо ще сложим NVMe-то. Okay. Защото когато сложиш охладителя, въпреки че в нашия случай охладителя е малък, не е голям. За щастие от Asus са ни предоставили едни много готини винчета, които да използваме за тази цел. Защото, както знаете, SSD-та с различни дължини. В нашия случай си го фаща до тук до самия край. Забравих колко милиметра са това, понеже никога не са си замисля колко милиметра са. Между другото, много хора си избират да си вземат нормално SATA SSD вместо NVMe, което аз също мисля, че малко тъпа грешка, ако имаш възможност да си вземеш NVMe. Ако дъното ти има NVMe слот, най-голямата глупост всъщност, която мога да направиш, е наистина да си вземеш 2,5 инча, защото разлика в цена почти няма. А същевременно с това ще получиш доста по-бърза скорост, скорост от SSD-то и ще си мега пич. Хората ще завиждат от мен, това игра. Защото хората си купуват основна конфигурация, която съм забелял, после се фукат. Казва, това мен, аз си купих мега яката конфигурация. Процесорът, това е много деликатна работа, защото познавам между другото хора, които натискат процесора в сокета. Освен това, кривят пинове на дъното. Ага. Моля ви, не кривете спинове на дъното. Много е важно, хората са ви го направили, за да не го сложат по грешния начин. Имате тук две дупчици, знали се виждат и съответно съответстват на дъното. А има и стрелкичка за по-хората, които по-не виждат, като мене, например. Са ми направили стрелкичка, която ни показва точно как се поставя самият процесор. Штракаш. Оп, готово. Се закачи ръкавицата. Лесна работа. Сега, колкото и да си професионализъм в дадена сфера, независимо каква е тя, трябва винаги да четеш книжките. Да. Защото става въпрос в момента за водно охлаждане и ти не искаш да го сложиш по грешния начин, на грешното място. Ние ще направим това, което малцина правят българи, не знаеш, че не чете, не знам дали си. И сега ще ми кажеш, че има книжка, така? Има, да. Реално има книжка? Да, наистина има инструкции, съпътва сега, естествено, те са някакви примерно 40 000 км, нали? Но нас не трябва всичко това, защото ето имаш за AMD, имаш за такова. Така стигнеш до Intel, то ти е написано за какъв сокет ще го ползваш. Хората са го нарисували, виждаш как са го направили, от коя страна спрямо рампамета да си сложиш каналчетата, деца вика, за водното, маркуча. Както виждаш, вече има нанесена термопаста по самия охладител, така че няма да се налага. Добра ли е тази термопаста според теб? Ами да, по принцип производителите искат, нали, да докажат, че
им става за нещо продукта, съответно слагат качествена термопаста. Фундаменталната грешка, която хората правят, е винаги бързат да сложат директно дъното, като също е много грешно. Поред на номерата слагаме първо захранването. Захранването, естествено. Много е важно, като се взимате кутия, да може да знаете как да слагате захранването. Захранването слагате с вентилатора надолу. Когато в нашия случай. В нашия случай, да. Вижте, че отдолу си има място, където да влиза въздух и даже има филтър в кутията, което е много яко. Мега яко, да. Е свръх маняшко. Няма да ви се пълни захранването с буклици. Здрасти, Роска. А, да, между другото, ако се слагате, примерно в случая 1070 видеокарта, нали така беше? Моля ви се, не си купувате бронзово захранване. Просто смешно е. Купувате си i7. Цяла машина, която струва 3000 лева почти, да сложиш бронз захранване не е много. Това е толкова често срещано просто. Но хората го правят, да. Просто ми се плачат понякога. Но в случая нашето захранване е наистина много добро, много тихо. Be quiet, не случайно се казва be quiet. Няма да вдига много шум. Почти тихичка колкото Роска. Почти тихичка колкото Роската с тази невероятно прекрасна, не шумяща турбичка. Ето сега преносим. Хард диска е следващото след захранването и след като си направиш кейбъл менеджмента. Хората са го направили, нямаш нужда да завиваш винчето, за да си хванеш хард диска. Просто штрак-штрак и това. Тая кутия за първо път правя между другото конфигурация в такава кутия. Така че ще се доверя изцяло на инстинкта си. И ще прекарам този кабел тук, за да мога да сложа кутията да легне да си почива. Защото все пак кутията се измали. Сидяла е права до сега. Не знам защо въртя толкова, но преди да сложа дъното трябва да сложа. Да, това е най-важното нещо. Всъщност... Слагаме от вътрешната страна го штракваме. Да. Що има хора да го слагат от външната? Ако сте от хората, които го слагат от външната, моля ви, спрете. Мога ли да те помоля да ми асистираш за момент? Ще ти асистирам за момент. Това е малко по-професионалната отверка си. Ще става по-бързо с нея. Плюс това е дебела, аз харесвам дебели отверки. Как се справиш всеки ден да сглобяваш дъна и да завиваш е това болче, което е във ъгъла всеки ден? Чувствам се ужасно, между другото. Имам един апел към всички производители, които в момента ни гледат на дъна, защото със сигурност ни гледат производители на дъна. Хора, моля ви, преместете го това винче. Някъде, където и да е. Да не е там. Да, в кой слот ще сложим рампамета? В този слот, защото това е първи слот. Точно така. Нашата почка е една 16 гигабайтова почка на Team Group, която свети в синьо. Което много е много яко. Да, брутално добро е това. Като информация. Сега ще свържем тия кабелчета преди да завинтиме охладителя. Това е кабелчето, което ще е в видеокарта. Добре, също така забравя, че са сложили 8-пиновото захранване за процесора. Цяло сглобяването на компютъра, ако не включиш водно охлаждане, наистина е за против идиоти, защото цяло... Да, да. Има ако защита... сгрешиш нещо, няма стане против. Както казваше мой бивш съквартирант, идиоти устойчиви са. Да. Сега тук славяме, това е за... Ще го използваме за вентилаторите, един отпред и двата за водното. Ще сложим водното най-накрая. Слагаме най-накрая, водното, след 10 години. Напомням, че между другото всички охладители се слагат винаги по диагонал. Да, винаги на хикс се слагат болчетата. Това са кабелите от кутията. Да, това са кабелите от кутията. Които сме ги прекарали отгоре да минат през тази дупка и сега ще минат отдолу през тази дупка. И сега между другото идва най... неудобната част, ако имате малки, също ако имате големи пръсти, а именно да вържете тези малки глупости от кутията. Благодаря, изпитвам между другото трудност наистина. Е това примерно малко кауче. Не ти ли писва това малко кауче всеки път да го включиш е тук долу при кутията, човек? Ами да, доста е неприятно. Но аз работя с това нещо вече от бая време. Mm-hmm. И аз до ден днешен не мога да си обясня защо това просто не е един единствен кабел. Е, защо е, просто... Е така, примерно, да. Както е, това е аудиото. А трябва да са 30 отделни малки единични кабелчета. Малки, да, кабелчета. Аз, в принцип, сега сигурно ще има хора, де, че кажа, що не ги прекара кабелите зад дъното. Аз не рискувам такива неща, защото винаги има опасност от окасяване. По принцип, нали, за много, знам, че в много фирми това е предпочитания метод за правилен кейбъл менеджмент. Обаче риска е много голям. И ако ви изгори дъното, представете си, първо на 20 ден, както имате компютър, ви изгаря дъното и трябва да чакате после 30 дена сервис и то все едно го нямаш този компютър. В принцип в момента всичките ни кабели, всичко нужно в момента ни е вързано, освен видеокарта.
стигнахме до заключението, че тази кутия прилича на Stormtrooper. И това трябва да е името на кутията. Да. Така че този билд ще се казва Stormtrooper. И може собственикът това да му вече да му е ника. Да. Stormtrooper.